Здравейте, аз съм Shadow Hex и добре дошли в днешният епизод, където ще играем Garten of Banban 6. Като поради необясними причини, Garten of Banban 5 не е излизала. Също така, това официално е първото видео за 2024, защото предните, които гледахте, бяха заснети миналата година. Което значи, че най-после се върнах от Англия. И скоро започваме отново с стримчетата, като имам да ви споделям адски много неща, които се случиха там. Освен това имаме и нова камера, която обаче все още не е влязла в употреба. За хората, които ме следят в Instagram, знаят коя е тя и колко по-брутална е от тази, която ползвам в момента. Той цената е доста по-скандална, но това е друг въпрос. Освен това, не знам дали други, освен членовете, знаят, че вече имам и нов стол, за който обаче ще направя видео малко по-късно през следващата седмица, тъй като едва вчера се върнах и още не съм просто подновил нещата както трябва. А преди да започнем с новата част на Garten of Banban, не забравяйте, че ако искате да я довърша, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Въй, направо съм забрал да говоря. Не мога да повярвам. Айде да видим какво ще се случи. Оу. Аха, припомняме си какво се е случило. Родителят е търсил изгубеното си дете. Да защитим кралицата. Това миналия път стана, но не съм сигурен точно какво стана. Оу, Protect the Spectre Piece. Или да се скрия. А, ще се скрия. А, така. Абай. Това е неуспешно. Тук не се знае какво се е случило. Добре. Уля-ля. Между другото, може би сте забелязали, но в момента камерата е малко по-различно разположена от преди. Picture hundreds of angry animals finally escaping with only one thing capable of giving them peace. And that's to get you and your friends. They're captors. I'm not gonna sugarcoat it. We're in big trouble, partner. We can't stay here long. Unless you want to be swallowed whole with sharp teeth, make it easy to digest. О, не, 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 не! Не искам, не искам! Айде, шерифе! Да спасим света! Така, това... Не мога да го телепортирам. Което значи, че просто ще направя тук в стената и след това към бутона. Та да, бях трябвало да говоря за камерата. Наложи ми се да сложа доста по-голям статив и по-стабилен от предният, тъй като тази камера, която ползвам в момента, е около 2 пъти по-голяма от тази. А тази, която предстои да сложа, е около 4 пъти по-голяма. Но поне качеството ще си заслужава. Ще гледате мен на 4К с 120 кадра в секунда. Опаля. Боц. Отворихме тази врата. А, отворили сме трънки. Нямам карта. Ето я. Пре. Ау, медузата май умряла. Въй, въй, въй. Аз не си спомням. Предният път с кой имах проблеми. Та, най-добре да се махам. Че чувам някакви психопатски работи, въй. Въй. Аха! Follow me! Аз вече стигнах! Ти се сети, ай по-бързо! Пази ме! Въй, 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 въй. Пичовете направиха доста сериозна поредица с тази игра. Аз очаквах преди нова година да пуснат Poppy Playtime новата част. Ау! We can't stay in the dark. Let's head to that lot over there. Въй, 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 въй. Сега сигурно ще умра. Аз движа ли се изобщо? Мале, това е много напрегнато. Изчакай ме! Фью. We should be safe for now. Добре, че си по-бърз и го натисна преди мен. Сега най-вероятно ще трябва да пускаме осветленията лека по лека. Нататъка, за да се движим безопасно. Интересно място. А, моля!
Many cold and lonely nights have been spent here. Аз какво съм ти виновен, бе, пич? Не всички хора сме лоши. I was found by the queen in Bittergiggle and a couple of others. And it was foolish enough to let myself believe that things could get better. Ще се оправят спокойно. Here I am, back to square one. Like I told you earlier, we need to get the queen's scepter as soon as possible. Да. It's the one thing that can allow us to recontain the naughty ones and seal the door behind them. Аз се сетих какво се случи предният път. Един Изурт размя кралицата, а тя имаше проблем с това. But here we are. The door opens by activating four switches scattered across the different sectors on this floor. Добре. The naughty ones despise the light. You should be safe from them as long as you stay in lit spaces. The first thing we should do is find a way to safely get to the other sectors. Let's have a look around. Добре. Виждам, че трябва да ходя нагоре. И тук трябва да пусна някаква касета. Да си припомним и чудовищата. Нап-нап. Това е кралицата. Този, който се прави набавен. Джумбо Джош. Мбанбалера. Това е учителката. Мбанбанчу, който ни изтроли и понякога има проблеми с гнева. Тази птица, мисля, че съм я яздил. С този тук имаме тук-таме някакви сънища. Този не си го спомням. Шерифа е с нас. И... оу... тези са... две? Добре. Женската версия май не съм я срещал. Тук има някаква шапка, която мога да си сложа върху дрончето, предполагам. Давайте да се катерим нагоре и да видим какво имаме там. Опаля. Поне аз съм по тази част с паркура. Или бях. Нещо. Оп. Ето насам. Добре. Не съм го забравил. 14 дни без цъкане на компа. Най-вероятно съм изгубил... най-вероятно съм извън форма, но... това не е проблем. Спокойно бе, шефе. Аз съм Спайдърмен. Оп. Въй. Тук е много тъмно. Това какво е? О! What the? Не мога да движа. Ей, сега ще умра. What? Защо се вцепених? Или това просто ми беше урок? А! Така е трябвало да стане. Чувствам се странно. Тук не мога да се скрия под леглото. А защо тук горе има нещо като апартамент? Това предполагам мога да го отворя, да. Какво имаме вътре? Още едно такова. Оооо! Дрончето ми сега разполага с фенерче. А насам какво има? Още една врата. Не мога да я отворя обаче. Добре. Интересно. Среща с учителката и шерифа. Здравейте. Hey, partner. You happen to know anything about someone who tricks others and imprisons them? This dame claims someone kidnapped and imprisoned her for some time, but she managed to escape. Браво, браво! I have a feeling the culprit is incredibly clever and good at what he does. And that he's very handsome. I didn't say that. A gut feeling's never wrong. And something tells me he is very handsome. Добре, ти си го казал! It should be safe here for now. My students are my responsibility. I can't teach them without a full attendance list. The principal would be very mad if I did. Разбира се. We ought to find the culprit. But let's make sure we're alive to do so first. Не я интересуват само учениците и да присъстват в час. Switch. I'll have Stinger Flynn transported here. Добре. Mrs. Mason, you seem to have been through a lot. And we need everyone to stay focused.
I think you should rest for now. Почивай, почивай. Ще оцелеем, не бой се, бе! Ма ти си малко без пистолет, такъв фалшив шериф. By the way, харесва ми как увеличават историята повече и повече. А сега ние на къде сме? Тези бутони трябва ли да бъдат натиснати? Или трябва да минавам определени квестове? Да, трябва да минавам определени квестове, за да отворим тази врата. Той спомена нещо за Стингърфлинт, което аз забравих обаче. Нека се върнем и да видим дали нещо не се е случило тук отзад. Имаме нова карта. Добре. И предполагам, тъй като съм дошъл тук и съм взел тази карта, сега трябва да хвана по този път. Не знам защо трябваше да започвам точно с тази игра. Къде си? Преди беше доста по-family friendly. Знаете ли какво? Ето тук. Нека върви по лампите. Стой! Мале! Много притеснително. 3 hours later. Връщането назад, нямам представа как ще стане. А! И накрая това не е за тук. Невероятно. Много яко. Айде пак обратно. Нека пробваме на тази посока тогава. Аха! Ние в момента пътуваме към друг light source. Get to safety. Абе, и аз това искам. След мен. Давай напред. Нагоре. А то по тавана е много по-лесно, отколкото да бях цъкал на лампите. Защо не си... О не. Давай насам. Че той тръгна да свети към стената пък. Натискаме това, активирах го. Топ. Имаме бележка. Скъпа мамо, няма да говорим както Мейсън каза. Аз и Клери Парти и оплашеният мис Мейсън. Добре, идвам насам. Това се активира. Трябва ли да активирам и останалите? Нека са отворени. Уха! Добре, поне има светлина, че ми писна от този мрак. Има и доста бутони, които най-вероятно ще трябва да натискам. Оу! Някакъв пъзел. Окей! Започни от тук. Ха? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 такива сини има. Тъмно сини. Това отговаря на столчетата. Какво трябва да направя, за да започна? А той има различни игри за различни кружки. Окей. За зелена, синя и червена. Имаме тази касета, която мога да включа чак като се върна обаче, защото тук няма телевизор. Стрелки, които не знам защо са. И нека се качим нагоре да видим какво има там обаче. Просто ми тук ми казват къде съм. С този тук пъзел сигурно ще отворим тази врата. И това е, вау! Твоята дневна доза мотивация. Животът е като серия от евенти, изиграни в правилния ред. Нали? Това не мога да го отворя. Добре, да започваме с пъзела. Започваме от тук. Сини столчета. С две по-светло сини столчета. Това е буквално тук. Но защо не ми дава да започна? Оф! Значи, около 15 минути обикалях и търсех и тя била на вторият етаж, ей така, на среднището картата. Чудно направо. Добре, поне мога да продължа спокойно напред. Или пък не!
Are they gone? Вой. Don't worry, I'm not going to hurt you. А да но? I've done enough damage as it is. Се сетиш? It doesn't make up for what I've done and trying to take you down, but I'm sorry. I truly am. Дали мога да му се доверя? I don't know what came over me. I just couldn't hold myself back. I knew the consequences well. And I still went ahead and said that stupid joke. А, поне си призна, че е тъпа шега. Queen's probably dead because of me. Еми, I wouldn't blame you if you don't forgive me. But I will be very thankful if you do. Пак ме смешно, ей. Know that I'll do my best to make up for what I did. You're here for the switch, for the room where the scepter is, right? Uh-huh. It's in here, but it's inside of that locker. I can't figure out what to do. Ох бе, чакай! Кирико, как ме притисна? Тук вътре, там горе има нещо между другото. Слушалки! Добре, активирам това. И трябва да активираме лампите. Мисля, че вече играта започна. Като... Добре, нека започнем с зелената. Която започва от тук. Така. След което продължава с единия си инстол, само където е тъмно синьо. Къде има един такъв. То на две места е така. Един тъмно син и всички други еднакви. What? След 4 часа неуспешни опити се сетих какво съм правил грешно. Не трябва да ги съединявам на квадратчета, а да гледам целият трет. Което значи, първото е това. От към дъската. След което е това тук. После това. Идваме насам и сме почти готови. Двете светло-сини и накрая това в далечината. И ще отворим тази горната врата. О, да! Мале, добре, че се загледах в столчетата отгоре и това, че всеки ред си е по-отделно, а не трябва да ги гледам на квадратчета. Просто малко се подведох заради самата подредба. И какво има тук горе? Бележка. Ресърч е точно за скиптъра, който търсим. И има магически сили. Също така разбираме, че кралицата се е свалили на по-долните нива. А ние досега бягахме оттам и се качвахме все по-нагоре. И сега предполагам трябва да сгубя всички останали светлинки. Добре, нека започнем с зелената светлинка сега. Като тук започваме с това. След което имаме това. Две тъмни със светло. Две тъмни със светло е това. Две светлички. Ето тук. Имаме тази маса и последната е там. И сме готови с зелената светлина. Готово. Тя светна. А дали вътре нещо се промени? Я да видим. Да, това светна. What? Дали трябваше да го натискам? Whatever you plan to do with the lights this dim, do it quickly. The naughty ones know no mercy. Май избързах, че го натиснах. Сега ми е малко по-трудно. Много по-трудно. Въй, дали не мога да върна бутона назад? Добре. Просто натиснах и двете и нищо не стана.
Ага, да, съгласен съм. Нека пуснем всички светлини и тогава ще натискам другите бутони. Готови сме и с синята светлина. Не, не сме готови с синята светлина. Добре, де, какво обърках? Търсим едно синьо с две тъмни. Аха, видях кое съм объркал. Той има две такива. Чудно. Те са лесни, но просто доста объркващи. Ето сега мисля, че сме готови вече. Дап! И синята светлина светна. Остана червенката. Ууу! Той излиза някакъв текст. Добре. Готови сме. What are all of these colorful lights for? Е, не гледаш ли? Показват нещо, ама какво е? Може би ако изгася светлините ще разбера. Нека видим. Гасим. Готово. Детска градина. Да и. Мисля, че обаче трябва да ги въртна по някакъв начин. Ага. Към дъската, към дъската. Детската градина на Бан-Бан. Е, така пък избягам. Мале. Това ако знаете колко много време ми отне. Едва на първата мисия съм. А вече снимам от един час. Така. И остана това най-отдолу само. Да врътнем. Добре, че това... Това поне ще го направя първия път. Опаля. Още един път сме готови. Чакай, чакай! Чакай! We gotta wait till whatever video is playing outside ends. Искам я аз да го видя! Don't say a word. Тихо. Hello? Anybody in there? It's your friend, Бан-Бан. I need your help. Да. Бан-Бан го няма. Тихо, бе! Don't even think about opening this door. Аз няма, но имам чувство, че ти ще я отвориш. Не. Никакъв шанс. Няма да отворя. И сега играта ще ме задължи, нали? Пич! Пич, пази ме! Край. The lights are turning back on. I think the video is ending. Дано. It's worse than I thought. And it's all because of me. А, ще се сетиш? We should go back to wherever you came from. On the way back, I'll think of some jokes that might distract the sheriff from obliterating me on sight. А. Добре. Това се отвори. Ууу. Първата част към унази врата. Добре, супер. Айде, давай да се връщаме. Само дано не ни изяде това чудо по пътя. Се надявам лампите да са светнати? Не. Чули го това? Гадно. Много гадно. Пак чук нещо. Ама така и не разбрах какво беше. Давай. По лампите. Въй сега колко по-добре се виждат. А! Какво става, бе?
Пич! Защо звучат като миньоните? Окей, готова, сега големия ми пречи. Давай натам. Ама наистина това нещо звучи като миньоните. Те лампите не могат да разбера от мен ли започват да светят или от дрона. Не ми се рискува. Не съм умирал от началото на играта. Не искам и да умра. Като изключим онази кът сцена горе, но тя беше задължителна. Добре, почти стигнах. Това определено обаче ще бъде... супер досадно. You have a lot of guts showing up here, bitter giggle. I should take you out where you stand. Оле, тези сега ще се сбият. I'll allow you in here. And look who it is. My partner in fighting crime turns out to be working with our most wanted criminal behind my back. Не, вярно! I had a bad feeling about you the moment I saw you. Не! I wanted to use you as bait for the other criminals. But the queen insisted we give you a chance. Should have gone with my instincts. As usual, I was right. Абе не беше? You two should go. Your fate in here won't be much better than your fate out there with the naughty ones. I don't need no partners. I'll find Little Beak. And together, we'll rid the world of monsters like you. Ама аз не съм чудовище, приятел. Брат, точно сега мигнах. I'll save you. Let's get out of here. Точно сега мигнах и да видях какво стана. Моля ви се, вие не мигайте или си върнете клипа. да, ама това не е отворено. Пич. Да, за сега. А, той е жив. Здравей. The duel of destruction. Не, така бе, не ме мрази. I did. And I plan to make up for it. Everyone that you care to see you redeem yourself is probably already gone. So what's the point? След като този пич унищожи този свят, сега ще го оправи. Така. Активирали сме 2 от 4. Днес стигнахме до тук, а следващият път най-вероятно ще минем играта до края. Така че надявам се този епизод да ви е харесал. Ако и така искате да гледате следващият възможно най-скоро, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, напишете долу в коментарите дали искате да продължим с играта. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!